И здравейте хора, съм Векси, тук при мен е Топстер. Здрасти. И днес ще правя една томбола. И значи това е томболата. Значи е фул сет, фул меч, фул лък, някакви глупости тук за украшение. Целият обсидиан ще го спечелите, ако нали, спечелите томболата, 10 легендарки и 20 голден епълки. За целта трябва да харесате клипа, се абонирате за мен, да се абонирате и за Топстера трябва, ако не сте се абонирали вече, тихо бе. Не го слушате. И да напишете в коментарите запис и това, и номера. Примерно запис 1, запис 2, запис 3 и ника ви в сървъра. И мисля да тегла томболата на колко са? На 200 съм мисля да тегла томболата. Ти какво ще кажеш, Топстера? Да, добре. Тъй, че абонирайте се за Векса, следите канала му, коментирайте го. И това е. Да. И ти ми завърши клипа направо. Да. И да, хора, това беше от мене. Чао. Чао.